от който е качил вчера тоналните на нова карта. Това между другото е доста прилична река. За Криско, едно, Спърфи, мисля му викаме Спърфи по-добре. Да, нека да му казваме. Спърфи решава да си бъв-бъв Спелстоуна. От друга страна Дженго, понеже е изключително... Да, изтегли, но ръката му не беше... Също не е била зле в никой една фаза. Няма ръка на Druid's Wild Growth, която да е зле. Просто нещата не се случват по този начин. Много намерите си инфестейшн и оттук вече... Спъфи обаче си намери втори трап, това което може да направи, решава да не го прави. Аз бих играл Explodive и да кой на Spellstone, не видя защо бих Hero Power на тук. Искам да играеш максимално бързо срещу друида. И аз съм съгласен, ако дадеш време на този друид, нещата излизат извън контрол много бързо. То, ако дадеш време на което и да е друид. Така е. Нещата излизат извън контрол. В листа на Спъфи няма Mossy Horror, което значи, че и Дженго го знае това, защото дек листите, припомняме, че в този турнир са открити. В листата на Дженго няма Spreading Plague, но това е въпрос на време да спомени. Има карти, които ще изтегнат Spreading Plague. Ай, не мисля, че тук Дженго дори го притеснява един напълно бъснат Spellstone. Да, абсолютно съм съгласен. Макар че следващия му ход на 9 мана е малко странен. Ами това, което Дженго иска да направи на 9 мана, е да си изкара някакви карти от ръката, за да може да изиграе инфестейшена. Може да играе Branching Path за два пъти атака, между другото, за да могат скръбете да са му 3-5 и да трейдват с вълците. Да, това не беше много труден ход за Спъфи. Да. Може би най-мощният спелстон в играта. Ами тук хода на Дженго по начин. Зависи как ги гледаме, защото спелстон на Дрит върши доста работа, но някак да го наречеш мощен. Да. Все пак е в абсолютно всеки Дрит, между другото, без спайтфул, но спайтфул Дрит го няма. Да, да, аз просто в моята... Може би за щастие. В моята глава си имам класация на спелстоуните за различни класове и този на Хънтър е номер едно за мен лично. Но това си е моя преценка. На мейджа е доста разочароващ, със сигурност. Този на Ролки е много слаб. На Шамана се използва единствено в някои от тия декове, Overworld Шаман дековете с големи и така нататък, но те са леко мим. Тук Дженго... не знам дали ще играе Infestation следващия ход, защото ако искаше да играе Infestation, трябваше да изиграе Окъл Саман с Branching Path, за да има място в ръката. Сега може да овърдроне една карта. Нямаш и възможност да си изхъби цялата ръка. Срещу този тип Hunter трябва да го убиеш, трябва да си завъртиш комбото. Припомняме, комбото е тока лагал с Азалина. Като сменяш дековете и лошия му даваш твоя дек, който не съществува, поне си го изтеглил. Ако не завъртиш комбото срещу този Хънтър, Deathstalker Rexer прави така, че не можеш да го фатигнеш. Така че трябва да го убиеш с комбо. Така че Дженго, не знам дали може да си позволи да рискува да овърдроне една от двете си комбо части. И двете са му в дека. И King Crush. Глупости King Crush. И Ток Логъл, и Азалина. Тук трябва овърдроне. Само една карта. Дано да не е някоя от комбо част. И овърдроу на King Talk Logal. Аз не мисля, че може да се спечели в момента. В смисъл, той може да спечели, естествено, защото пак казваме... Азалина в Рексър, но това е прекалено нереалистично. Не, е някакъв... Това, с което може да спечели... Той е Spreading Plague с два Branching Paths, но... Spreading Plague с Branching Paths и да спечели с Beedown. Но това, че избра да изтегли с Ferocious Howl вместо да Gain Armored Branching Paths, може да се окаже много решаващо тази игра. Също 100 вече е решаващо. Мисля, че този Infestation беше правилен, въпреки всичко. О, Infestation беше правилен. По-скоро не съм съгласен с неизиграването на Branching Paths пред предния ход. Infestation със сигурност беше правилен. Мисля, че матчпът не беше чак толкова зле, между другото. Около 46-7% има друида този матчъп.
Аз би ги опелил като поне 50 на 50. Решава да играе за фейс девич тук с Пъфи. Съгласен съм между другото. Джейго между другото продължава да няма спрединг плейк. Така, но има доста ресурси в ръката си. Тия ресурси нямат никаква стойност без win condition. И ти си прав, да. Сега да видим какво ще му намери Wild Growth-а. Ако толкова му трябва още дро, може да изтегли с Branching Pads. О, Swipe е много добър дро. Swipe е много добър дро и със сигурно ще бъде изи. Между другото, с този Swipe той му разчиства целия борт, а Hunter в ръката си няма абсолютно нищо. И с тия два миниона... Джейн може да вкара достатъчно демидж. Не разчиства целия борт, но доста голяма част от него. Окей. Е, той при добро желание може наистина да разчисти целия борт, защото има Spellstone и Hero Power за атака или даже още по-добре с оръжието. Виж, че и това ще направи. Да. Борно ще замине следващия ход заради Explode Trap-а, който предполагам, че Тофи ще играе. Снайп. Никой не съм бил почитател на този секрет. Аз го харесвах по времето, когато Отрок беше много популярен, защото това да им оцелиш тък или Флапи Бърд беше много ценно. Тогава играех Хънтър с два снайпа и бях доволен. Но извън приложението срещу Отрок не бях много щастлив от снайпа. Пак няма да играе Explosive Trap. Ами няма да играе Explosive Trap, защото ще се опитам... Да, да играе Doomsayer. Това Doomsayer нищо не го печели. Така че между другото, спрямо ръката на Спъфи, Джейго може да спечели с някакви 3-3-4-4 минини. О да, той може просто да го аут-ресорсне, защото да не забравяме, че инфестейшъна ти дава точно толкова предимство. Че даже и да си махнеш уин кондишъна, пак може да спечелиш. Ако това беше на ладър, според мен Джейго ще да е консинал до сега. Не до сега, ще е да консинал в момента, в който е милнал то глагол. За Джинго не знам, но Синто Лол със сигурност щеше да е консинал. Аз лично щях съм консинал със сигурност. Ако беше лада. На турнир, да, ще продължи да се боря. И в момента... Дори мисля, че той е в по-добра позиция. О да, тук Джинго има страшно много ресурси. Решат... Окей. Много прави. Той знае, че има снайбъл в дека на опонента си. Много правилен ордър на Джинго тук, да. Първо игра човечето, което няма да умре от снайп. Това е един от най-добрите дълбове. Смисъл... Най-добрите са Spellstone, Subject 9 и Rexer. Да, а Спъфи предния ход можеше да избере да се запази още един секрет в ръката. Тоест Explosive Trap-а, както и ти каза, беше добре да го изиграе, но можеше да се запази другия секрет, за да изтегли... За да си даде шанс да е по-добър топ дека му на капан. Аз не мисля, защо Спъф има Doomsayer изобщо в дека си. Ами ти сам каза, че Hunter в момента е много силен и едно от нещата, срещу които най-много страда са декове, които го агрират като от паладина. Така че това може би не е най-лошият тек на света. За да си дадеш време срещу от паладина, да достигнеш до мощните си отигравания като Rexer, Zul'jin и така нататък. Не виж, че Doomsayer променя каквото и да било. Хънтъра печелиш агресивните декове като... Той е специал, като направи ранен бъв на Spellstone. Или с... Dark Maul в Razor Maul. Това, което не мога да разбера в билда на Спъфи е защо няма Mossy Horror. Според мен Mossy Horror е доста добър, продължава да е доста добър в Hunter. Хората спряха да го играят след като нърнаха Gimmick Inventor-а. Аз продължавам да си го играя. Миналия сезон станах легенда с Zul'Lok с Mossy Horror. Ако има ход за Doomsayer, то това може би беше сега, защото борда му умира от борда на Джейго така или иначе. Да. Тук Джейго е на 9 кръв, но със сигурност е взел контрол над играта. Той знае, че в ръката на опонента му има коин и има само още една карта, която разполага. Не е достатъчно добра да бъде играна. Абсолютно, с 10 свободни мана, щом не е изиграна тази карта.
Освен това, Дженго знае, че отсреща няма Зоуджин. Ако в този дек имаше освен Рексар и Зоуджин, Дженго може би щеше да консивне. Но при положение, че няма Зоуджин, мисля, че може да го отваляне и да спечели. 2-4-1, между другото, се оказа доста голям проблем за Хънтера. Така е. Той Бранчик Пац не ми харесва. Окей, на мен ми харесва, трябваха му още ресурс. Еми, колко ресурс да ти трябва, когато си на толкова карти? И при това би го запал за някакви, да бъдна спрединг плейгъм. Но следващия ход той може да играе инфестейшн, между другото. Големият въпрос тази игра е дали фатиг друида ще бъде фатигнат. Той със сигурност ще стигне до фатиг, въпросът е какво ще направи там. А тогава ще трябва да играе този Doomsayer? Или просто да приеме, че тази карта не съществува? Това насочване към кое нам изглеждаше като консилит, между другото, за момент. Ами, може би също по-слаби играчи, това може да изглежда и като бейт, но Дженго много добре знае коя е тази карта в ръката да спъфи. Може да бъдете сигурни в това. Ай, това, че спъфи също... Ако е забрал, също... може да спре за 0 мана, но... Това, че спъфи също с няма ресурси в ръката си, не работи чак толкова лошо за него, защото Дженго няма какво да вземе с Азалина. Той Дженго... Това е ресурс. Да, Дженго... Дженго... Макар, че той няма много секрет, да стане издека, но това... Също не съм сигурен точно колко има. Със сигурност има какво да изтегли. Но той Doomsayer няма да умре. Може и да умре. Ако Джего хиро... Да, не, един прит, този Doomsayer няма да оцелее. Ага, ясно, да. Това иска да кажа, не се изразих правилно. Да. Ако да. Беше Doomsayer с Subject 9, може и ще да е по-добре. Дали ще му стигне демиджа на Дженго, за да спечели? О, решава да изиграе Infestation. Просто иска 5-5 човечето на борда. Той ще изигра, ще атакува и с уепана. Да. Определено съм... Определено ще сложи Азалина, която... Осъзнава Дженго, че няма време и му трябва това 5-5-5 на борда. Може би стои спрейг плейга. А тук ако сложи Азалина... Защото Дженго ще спечели... Той слага, защо го играе? Той слапа няма да избяга. Или ако си иска да си изиграе ръката, за да играе Азалина. Да, именно. Определено това е... Ще играе два Nature Wise, за да има повече карти, които да открадне. Защото не иска да дава ресурси на Хънтера, той в момента е сетъп на улитъл на борда. Не иска да дава шансове на Хънтера да се върне. Тогава тук мисля, че по-правилно беше да атакува. Също не може, глупости говори, той не може да атакува. Вече атакува с уепана. Това е последната офанзива на Дженго. Ако Хънтера се справи с това... Ами това не е най-впечатляващия си кръст. 9, 12, 15, Дженго с... Мисля, с този фризинг трап, Дженго е one off little. Той фризинг трап, Дженко може да си вземе друга залина. Да купира някой коин. Следващия дрол на Хантер е доста важен. Дженго, ако ги е следил, трябва да знае какво е този секрет. О, без съмнение. Пак без. Е Open Deck List турнир. My thoughts are plagued. Той няма да трябва изобщо между другото, той ще... Поне според мен. И мисля, че правилното е Full Face. Да, той е на 19 и този ход няма да умре. Ами... Въпреки, че Дженго си мил на комбо чат, все пак си проверил останалата част от играта много добре и заслужено ще спечели. Няма причина да трейдва. Поне аз не виждам такава. Решава да си остави тонта жив. Това продължава да е литъл. Да. Освен ако не намери някакъв бист за 2-3 мана, който да промени. Нещо. Да, със тонт. 9, 12, 15 демидж има Дженго. Да видим какъв ще е този бист. Emerald Hive, който трябва да бъде пикнат. Нещо трябва да е очевидно. Това не е върши работа. Това не е.
нещо, което му трябва. Аз лично съм доста впечатлен. И аз. Определял съм много впечатлен от това, което се случи тази игра. След това на мило, той глагол го бях описал от всякъде. Браво, браво на Дженко.